Здравейте, хора! Както виждате, отново съм навън, отново съм в парка и съм запланувал да ви снимам едно много интересно видео с много интересна история. В интерес на истината, за това видео може би се готвих около месец, че може и повече да е било, и все не намирам време. Тоест, по-скоро не че не намирам време, исках да бъда на 100% сериозен, защото темата е много важна. Исках да бъда на 100% фокусиран, защото знаете, че в повечето мои видеа снимам тренировки или примерно обяснявам нещо и понякога се случва да се отвлека вниманието, но в този клип не искам да се отвличам вниманието, искам да бъда на 100% съсредоточен, защото темата е много важна. И както сте видели, предполагам, от заглавието и от картинката, ще приказваме за химията, т.е. за стероидите. Ще ви разкажа една истинска история. Тази история ще е раздела на няколко части, за да може да вникна в една идея по-големи детайли в самата история. Ще я направя може би 2-3 части, така че вземайте протеинчето или вземайте водичката, направете си, ако трябва, нещо за хапване и се настанете удобно, за да слушате моята история. В този клип няма да ви показвам гледки, природа и така нататък. Ще бъде клип най-вече за историята, за да може да се фокусира човек за това нещо. В случая, в поредицата от последните клипове, защото пак казвам, тази история ще е раздела на няколко части, в последният клип ще кажа за кой се отнася тази история и кое е главното действащо лице. В случая в тази история няма да казвам имена, ще казвам момчето. Кажа ли момчето, значи става въпрос за този човек. Приятели, ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк, ако се абонирате за канала и разбира се, натиснете камбанката всеки път да ви излиза известие, когато качвам ново видео. Ако забелязвате, на този клип съм даже с брошката микрофона, защото искам да не мисля за камери, да не мисля за микрофони, да не мисля за нищо, да се приказвам спокойно и да се отдам на цялостната история. Защото пак казвам, тази история ми е адски много на сърце и е много важна и поучителна най-вече. Написал съм си най-важните неща като подточки, за да мога да са като основи, да не ги забравям на телефона. Така че ще се подсещам от тях, защото няма ли ги тези подточки, няма да е окей историята, защото искам максимално много да кажа информация. Така, става въпрос за момчето, в случая казвам около 14, 15, 16 годишен младеж, който тренира, който е един като всеки един тинейджър в неговите години, тренира, спортува и така нататък. С течение на времето момчето тренира лека атлетика и с течение на времето, въпреки че е добър в леката атлетика, решава да спре с тази лека атлетика и да продължи с фитнеса. Защото фитнеса му е много на сърце, много му харесва и има амбиции той да стане, може би, културист. Защо пак не? И може би още на 16 на години той започва да спортува. Ходи по зали и така нататък. Годината е около 2000 някоя. Сега с точност не мога да кажа, но около 2000 някоя година. Имам предвид, не е сега, ами е поне преди едни 15 години. И момчето спортува. Ходи на фитнес редовно, има резултати и така нататък. Какво прави той? След като започнал да тренира вече, започва да спестява пари естествено за добавки. Спестява пари, купува си първият гейнер, защото човека е много слабичък и иска да натрупа мускулна маса. Купува си гейнер. Гейнерът действа прекрасно, чудесно, качва някакви килограми от него и така нататък. След това какво прави? Взема си креатин. След това какво прави? Взема си глутамин и тем подобните,
добавки, редица от добавки, спестява пари и така нататък. Но идва един момент, в който иска, въпреки че тренира усилено, иска още по-хубави резултати и най-вече бързи резултати, защото нали, на тези години почват да си мярат ръцете, кой има по-големи ръце и така нататък. Та търси по-големи резултати. И какво да прави? Насочва се към хората, които ги разбират нещата, към по-големите батковци, по залите и така нататък. Пита, разпитва кое как е, защо е така нататък. Тогава има интернет, но интернета нали, не е на такова ниво. Има статии, чете статии, интересува се и така нататък. От тренировъчни методики, програми и така нататък. И батките от залата, естествено, какво му казват? Да почне да взема химия. Човека се интересува тази химия за какво е, онази химия за какво е и така нататък. Какво прави? Надъхва се, защото в интернет нали, пише доста неща, които са верни и доста неща не ги пише. Говорим за странични ефекти и така нататък. Нали, пише какво може да се случи, но това може, нали, всеки си казва, то на мен няма да ми се случи. И почва да спестява пари от закуски, за да може да си купи химия. И какво става? Отива в залата при един тогава доста известен културист и дава му паричките и нали, с идеята вече какво да си вземе. Понеже го е страх от инжекциите, първият цикъл ще бъде само с хапчета. Естествено, този човек каза, че всичко е безобидно, да не се притеснява, че дозировките, които ще приема са адски малки и така нататък. И човека се успокоява, в случая момчето се успокоява, взема тези хапчета, в случая бяха винстрол, т.е. стромба. Правя пауза между другото за секунда. Забравях да кажа, този клип го правя специално за хората, които ги тренирам, защото вече няколко човека ми питат какво мисля за химията, на всеки казвам отделно, нали, странични ефекти и така нататък. Казвам, че аз съм твърдо против, но бях длъжен да го направя този клип за всички вас, за да знаете истинската история, за да знаете какво се случва с хората, защото има много хора, няма какво да се крие, както Георги Шишков и така нататък, които демонстрират, че вземат химии и така нататък, а те реално са просто в едно информационно затъмнение, представят информацията на драгият зрител. Аз сега в този клип ще покажа истинската страна на химията и като цяло на стероидите. Така че този клип, пак казваме, породен от хората, които ми питаха. Последният, между другото, който ме пита е Стоян. Стояне, поздрави! Не се припозная в този клип. Този клип го правя, между другото, да бъде интересен и поучителен. Така, продължаваме. Момчето си е взело с колко хапа винстрол. Нямам никаква идея, нали, колко са били, но с колко хапа винстрол си е взело. И започва да ги пие по определена схема, която му е дал треньора, който много ги разбира нещата. Въпреки че момчето се старае да се храни добре и набляга на протеина както трябва, продължава нали, да хапва манджи и така нататък, сладко естествено, защото не е запознат с хранителните режими и така нататък. Както и да е, след края на този първи цикъл има страхотна форма, подобряват се нещата, почти никакви странични ефекти няма, чувства се супер и какво прави? Започва да изпада в един омагьосан кръг, как в случая започва да спестява пари за следващите добавки, не за следващата химия. След като е спестил пари за следващата химия, може би решава, че трябва да започне с някакви инжекции, защото вече тези хапчета, чела е в интернет, че много натоварват черния дроб, много натоварват бъбреци и така нататък. И се чуди дали да вземе инжекции или не. В случая този, който е треньора, му казва да вземе инжекции с хапчета, защото има по-хубав резултат и така нататък.
И той така прави, решава следващият му цикъл да бъде с хапчета и инжекции. В началото тези инжекции, понеже много го е страх, нали, как ще се извърти, нали, самичък да се сложи инжекциите и така нататък, ги слага близък негов човек, който е работил в болница и знае как се слагат, нали, мускулните инжекции в задника. Почва да му ги слага. В случая, примерно, може да са били понеделник и четвъртък или вторник и петък или, примерно, да речем 2 пъти на седмица. 2 пъти или 3 пъти на седмица, не се сещам колко пъти. И така този човек му ги слага. По време на цикъла той се чувства още по-добре, пълен с енергия, супер. Има сила в залата, уникален. Просто е направо, както се казва, да фане един камък, вода, ако го стисне, вода ще пусне. И даже другите, нали, съученици почват да му се възхищават. Ти как си, що си, така нататък и така нататък. Какво вземаш, какви са тия резултати и така нататък. И стигаме до края на този цикъл. Понеже този цикъл вече е една идея по-сериозен, трябва да почне да пие някакви блокери, за да не му станат гърдите женски, да се възвърне собствения тестостерон и така нататък. След края на цикъла, освен, нали, като ги изпие тези блокери и така нататък, какво прави? Почува няколко месеца, както, нали, трябва да правят истинските мъже и през това време продължава да спестява пари за следващия цикъл, който трябва да бъде, нали, една крачка по-напред, по-сериозен, защото вече той е билдър от класа. Нищо, че е на 18 години, въпросът е, че е билдър от класа. И идва време за следващия цикъл, отново отива при треньора, но този цикъл отново не иска да бъде някакъв на много по-такова ниво, по-високо ниво, иска да бъде една идея по-силен, но да не е толкова с увреждащ ефект. И същевременно иска да задържи своят обем, но иска и да поизчисти, защото, нали, почва да гледа, да ходи на състезания и така нататък. Почва да тренира отново, още по-усилено, почва да се храни една идея по-добре. Вече ги загърва тия сладки неща и така нататък. Вече режима е на доста по-добро ниво. По време и на края на този цикъл гъмжи от енергия, супер е. Отново, нали, продължава да пие блокери след самия цикъл и така нататък, защото човека, момчето, държи на здравето си и въпреки, че взема химия, иска да бъде здрав. Но какво се случва? Започват да му се чупят зъбите. Как се чупят зъбите? Незнайно. Всичките зъби от лявата страна, от дясната страна, отгоре, отдолу, точно на четиритяхто края, тези зъби, които най-много се използват да се дъвче, започват да се чупат. Какво прави? Веднага отива на зъболекар, без да губи време. Зъболекарят почва да го пита какво се случва. Много сладко ли е, нещо друго ли има, да не е случайно, нали, нещо да пие някакви препарати, някакви антибиотици, нали, не се знае. И както и да е, тогава вече първата лампичка се задейства и момчето се чуди какво се случва, какво да прави. И мисля, приятели, тази история да я продължа обаче след няколко дни. Надявам се да ви е била интересна, така че може да очаквате само след няколко дни втора част на тази история, да видите какво ще се случи, каква лампичка се задейства и като цяло историята на къде продължава, защото аз съм сигурен, че няма да познаете какъв е краят на тази история. Така че спираме до тук и продължаваме след няколко дни. До тогава може да ми гледате другите видеа, ако все още не сте ги гледали. Доста видеа вече има в канала, може да гледате тренировки, обучителни видеа на здравна тематика, дори с мотора, с велосипеда къде хода и така нататък. Ще ви бъда благодарен, хора, ако ми ударите по един лайк, така ще разбера, че уважавате съдържанието, което правя. Може да се абонирате за канала, който не го е направил и ще се видим само след няколко дни с
втора част на този клип. Казвам ви чао, бъдете здрави и не повтаряйте тази история на момчето. До скоро виждане!